Отхоните нападат призори, не насилва ястреба да кука, мъже и птици, летен натюрморт, клипове, жалби, песни за моя град, очите ти, очите ми. Може би бихте се запитали, защо един белетрист, като такава се определя Петя още при живе, би трябвало да има стихосбирка. Запознайте се и с прозата и там ще откриете, може би, една от най-красивите български поезии. А сега ще си позволя по едно стихотворение от всеки раздел. Повечето от тях са кратки форми, но като цяло, повярвайте, заслужава си да познавате творчеството й. Отхоните нападат призори. Избрах точно Пролет. Заради идващата пролет, заради песента в сърцата ни. Дъжд след дъжд дъждове и по целия Балкан никнат гъби чрединки. Някой ходи и ги тъпче, някой тъпче и си пее. Никне човек като гъба, даже по-бързо от нея. Когато съм безкрайност и обятие за този мъж, напрягащ се в плътта ми, очаквам пак със сладостно проклятие облождащото любовта цунами. Птицомразец. Намразил бе и птиците, и първото им пти. Рисуваше ги той в самозабвение, гореше четките, боите, всички скици, додето бе настигнат от прозрение, че хвърлената пепел пак лети с сивите криле на топли птици. Айто и живопис в стила на Репин. Лястовича прашка малка, слънчева спирала, край реката две русалки, лютичета палят. И като споменах самодиви, чуйте една от жалбите, а точно самодивската жалба. Росен, росен, цвете самодивско, тебе, Росен, да попитам искам. Що не бива малка самодива под стреха човешка да приспива? Що не бива мъж да я прегърне? Що не бива рожба да откърми? Що не бива женска орисия, като китно цвете да красия? Пламна в огън Росенът тогава, огън с цвят нацъфнала тинтява. Рече Росен самодивско биле, рече думи тежки и горчиви. Ой, момиче дивна гиздосио, що направи яйновска магия с дружки твои в старото градище? Що горихте бял кенар изнищен? Що пощяхте хубост невидяна? Форех свита булчина премяна. Сила женска, що пощяхте още? Женска сила, дето идва нощем. А такава хубост, че и сила, зле са прокълнати самовило. Ни в ганиде, нито за жълтици, да не купиш овеч и дечица. Пак му проговаря самотива, по-добре тогава да съм нежива. Колко чини хубост самодивска, щом мъжете вкъщи я не искат. И накрая едно стихотворение, което не ми позволява да остана седнала, съвсем в унисон с вчерашния ден, с разделянето и събирането ни с Петя и най-вече нейното слово. Жалба за Иван. Последно. Пак 40, все 40, нямате Иване. С жито и тамян те търся, скрито в гроб и мане. Помня много, помня всичко, до деня последен. Ден за скърби сам самичка, буци пръст да гледам. Помня и смехът ти гърлен, твоите силни длани. Как в съня си ме прегърнал, да не би да стана. Да не би да ти избягам, не идеш чужди хора, смисъл да се спра на прага,
с очи сред двора. Пак 40, все 40, няма те Иване, с жито и Дамян те търся, скрито в гроб имане. Тъй ме пази, тъй ме къта, сякаш самодива, стъпки и следи по пътя за речиско брива, стухли вратника за зида да не идват гости, като перла вътре в мида с обич ме залости. Много обич не е много, рече ми полега, с обич клеми се пред Бога, чак до памти века. Пак 40, все 40, няма те Иване, с жито и Дамян те търся, скрито в гроб имане. Как ме люби, как ме има, ядно, диво, страстно, все момчета с твоето име раждах ти прекрасни. Що се клева в обич вечна? Вечността я няма. Няма утрин, няма вечер, няма свят за двама. А сега сама се пазя с черните премени. Мразя Бога, тебе мразя, че умря без мене. Пак 40, все 40, няма те Иване, с жито и Дамян те търся, скрито в гроб имане.